Здравейте всички зрители на VBOX, аз съм Стефан и днес ще ви покажа едно ново клипче. Ето тази игра. Получих коментар откъде да си я свалите. Имам две места. От Замунда, ето я. По-надежна от тука. Ето. Инсталирате си това първо, после другата версия и така нататък. Това вече вие ще се оправяте. Второто място е от Google. Топа, извинете. Тук се регистрирах в едно място. Да го копирам, да не го пиша по 1000 пъти. И регистър направо. И ето. Нека се регистрирате тук. Днес ще направя регистрация и следващия път, като ме гледате, ще бъда стоя. Така постави. Така. Паса ми. Чай, че обърках тук. Така. Хайде, пак ли го обърках, бе? Да, ще разберете истинското ми име. Стефан Нушев. Се казвам. Моя никнейм. Download. Що бе? Странно, защо? Не се случва, но както и да е. Пак ли? Когато се регистрирате също. Дано клипчето да ви е харесало. Харесайте моята Facebook страница, която в описанието на това на моя профил. Ето. Даже ще ви покажа. Задавате ми въпроси тук и когато стримвам, аз ще ви предупреждавам в моята Facebook страница. Това беше от мен.